Деца, днес няма да има час, защото ще замествам в едно друго училище. Звън! О, вижте смотанячките, които изкарват 5. О, вижте кифлите, които изкарват 2. Оф, да си махаме. Оставай ги, да ходим да обядваме. Искаш ли на кино след Даскало? Окей. Хайде да спретнем номер на кифо номер 1 и кифо номер 2. Какво да направим? Само ме следвай. Къде ли да дойдете с мен и Изи на новото кино? Не можем, заети сме. Какво ще правите? Нищо, добре де, ще дойдем. Къде и в колко часа? На улица Иван Вазов, номер 32. След Даскало. Добре. Как смее да ни разиграва? Време е да те убия. Прекарваме си страхотно. Сигурно и те двете си прекарват страхотно. Добро утро, ученици! Добро утро, госпожо! Сега ще ви кажа резултата от тестовете, които направихте вчера. Еми има 6, Изи има 6, Аби има 5, Аби има 5, Ина има 6, Али има 4. Кой изкарва петици сега? Искаш ли да спиш пак у нас? Разбира се. Дзън! Да тръгваме. Мамо, върнахме се от училище. Здравейте, госпожо Лион. Много вкусно мирише. Да, направила съм ви малко храна за вас. Има торта, сладолед, кола, палачинки, пържени картофи и филийки. Благодаря, госпожо.